Здравейте! В момента правя 17 епизод от FIFA 07 турнир с Челси и Манчестър Юнайтед. Добре, нямам време. Ще направя набързо епизода. Слава ли, че няма да коментирам много и че... И че ще... бъде тихо. Просто сега не ми се занимават с настройки, нямам време. В момента е 3:30. И 3:29, пък в 3:30 трябва да съм на тренировки. Така. Мамка му се... Кой се пуснах? Не мога разбера. Парса. Все ги бъркам. Ето Челси, вече почваме Манчестър Юнайтед срещу Тотман. Ние сме домакини, сменяме Роналдо с Саха. Готово. Добре, днес би трябвало моя приятел да качи видеоклип, утре също и друг ден също трябва да качи. И ето, започва мачът Роналдо. Така. Пасове. Просто. Добре, хубаво подаване за Райан Гигс. Той центрира, но ще има корнер май. Да, корнер. Райан Гигс ще го центрира. Центрира в наказателното и не може да стигне до удар. Този път ще стигнали до удар. Карик за топката. Удра! И много неточен е Карик с левия крак. И тук извършен фал. Извинявам се. Къс подаване. Сега дали Ску ще го настигне. Настигна го, даже взе топката. Сега какво ще прави Кристиано Роналдо? Пуска я на Руни. Руни, стреляй, това е! Оу! На колко се размина от вратата. Руни можеше още малко да тръгне напред, но той стреля директно и виждате, стреля фалцо и топката отиде първо. Отиваше към вратата или към гредата, но след това се завъртае, отиде към... Кристиано Роналдо стреля, много е точен, се завъртае, като отиде към малто. До сега владеем повече топката. Това е един от най-големите дербита. Така, Кристиано Роналдо стреля и това е гол! Откъде вкара гол Кристиано Роналдо, направо не мога да повярвам. Ето каква радост. От играчите на Манчестър Юнайтед. Вижте от само откъде удари топката. Извън наказателното, сигурно извън и от кръгчето, там дето наказателното, ето това кръгче там. Сигурно на 10 метра или на 15 метра извън кръгчето беше и оттам е стреля. Ето какъв хубав удар на Кристиано Роналдо. 1-0 за Манчестър Юнайтед в 31-та минута. Сега започва отново матчът. Зокора. Удраме и няма гол. Даже не беше близо до вратата. С този матч ще се пробвам да правя далечни удари, както този. Но може и да са близки някои. Удра и отново неточен. Добре, ще разиграм малко повече да става по-интересен играта, защото така не е интересно. И отново центриране, където няма да поведе до нищо. Връщане много назад, но Дейвид успя да вземе топката под
дава на Бербатов. Бербатов тръгва на спринт. Той ще центрира ли? Центрира, но няма кой да е вътре. И нашия играч чисти. Добре. Явно Тотман си посъвериха, че ги водим 1-0 и ще почнем да играят по-хубаво. Какъв лош шпагат на страна някакъв пич от Тотман. И първото по време 1-0. Кристиано Роналдо в 32-та минута направи гол. 31-та по-точно. И сега отново започва матчът. Бербатов за стопката. Кристиано Роналдо го гони. Се го пресира. Но Кристиано Роналдо как финтира! Бербатов как финтира Кристиано Роналдо, направо не мога да повярвам. Добре, сега ще вземем ли топката и ще има фаул? И ще има фаул, да. Добре. Центриране. И няма даже удар към вратата. Тук дали ще има удар, да. И това е аут. Много неточен бе някакъв си там от Тотман. Не ги познавам. Не гледам. Отново казвам, че не гледам английската лига. После съм се пуснал да игра с тях, защото няма интернационали! Много гадно ни отнеха топката. Но сега пак се взехме. Подаване към Саха. Саха тръгва на спринт. Знаем, че Саха не е един от най-големите, един от бързите футболисти, но тук показва страхотен спринт Саха. Руни! Какъв? Това трябва да се види по повторение. Нищо, че нямам време. Каква странична ножица на Руни, какво хубаво центриране на Саха и какъв удар, хубав удар на Руни отново. Ето и тук какво е изчистване от страна на Даусън. Да. Иначе това ще да бъде господа мен. Добре, сега отново владеем топката, но нищо ново. И удари! Много неточен. Кой беше това? Не го видях. Робинсон към Бербатов, но Бербатов няма да вземе топката. Но Зокора ще успее. Дженас взе топката. Карик взе топката. Знаем, че той е бърз. Центриране към Руни. Към Кристиано Роналдо и той вкара гол! Не, към Руни беше това. Да, Руни първо се опита да вкара от въздух, удари топката и после топката отбия вратаря, ето сега ще видим. Първи удар и втория гол. Втори гол на Руни. Първи гол на Руни в матча, то сега ще това да не го вкара, ще да бъде първи фейл. Ето. 2-0 в 79-та минута за Манчестър Юнайтед. И какво разпъркване. Сега Руни пробва да стреля отдалеч и на колко се размина от гредата на много. Но не даваха повторение за жалост и аз няма да дам. Добре, сега Тотман бъде топката. Но не за дълго. Бербатов не знам какво се опита да направи, но беше неуспешен. Негови опит за удар. И Руни направи една изключителна грешка, когато подари на Юпли. И тук дали какво Руни направо днес вкара хубави голове, да, но какво остава? Добре, сега Райан Гикс. Удря и това ще бъде корнер. Дали от този корнер ще има гол, не се знае. Кристиано Роналдо центрира и не се стигна до удар отново. Сега Тотман въде топката отново. И край на матча 2-0 за Манчестър Юнайтед. Ето радостта на играчите от Манчестър Юнайтед. Последният гол беше на Руни в 80-та минута. Това беше епизодът. Трябва да тръгвам. Чао!